Ентити. Абе, колега, ще направи клизма. Таван после няма да стане такос. Няма да улёска. Няма да е анално, дестен, това е ясно. Виж, господина какво прави. Директно с снайпера в болницата, маскирани, гледай. Обирайте момчета. Убираме ли? Той болницата. Тя пари нямала. Не, двама заложника ми трябва. Там са. Виж къде, таман току-що пресни. О, ево не. Не знаят, да, Ево, точно. Те много глупа изглеждат и без пари даже. Няма ли с този си го набяра газа, да отира в някое племе и да взема една стрела и по цял ден уга буга. Аз оттам идам. Ма те там живот си живеят, бе, човек. Жените им жени са ни големи черни цици. Да се изпитам по тебе. Там ще намериш нещо. Ма не той, което търсиш. Абе, имаме припадкал колега на пътя към Санди, бе. Жив и здрав да е. Я се отдръпни. Има такос за парамедик отзад да пише на гърба ти. Няма да слагаш никакви надписи, смени си обувките. Абе, спазвайте изискванията, които искат, бе! Колежки, вижте какви са хубави, гледай, те са смени си обувките, смени си обувките. Добре. Ма не са грозни и скъсани. Нямам пари, дай ми 10 долара. Чакай, че не знам как да те префърнем по банка. Аз съм индианец в Ама банка не ми трябва кеш, аз банката ще... нямам кеш, аз... Ма то не няма пари, вече се провлечава. Така, при следващото... Той ми заправи, колежки, той ми заправи за 4 долара, ние нямаме пари да се провлечеме, ти искаш да се спереме. Има такос... Чакай, 2 дръпки ми остана. Ари, бе, ще ти бъй 2 дръпки. Чакай, бе. Ари, бе. Не ма пи, бе. Да ти бъй 2 дръпки. Идвай отра. Чистето. Така. Ами ще пишем. Ще пишем, ще ти кажа, ще пишем. Ще пишем. Да, ще пишем. Ти напишеш. Напишем. На място. Музеумът е двойно по-голяма, т.е. 1000. Колегата нещо не мога да прибере линейката. Добре, оправихме я. Много готово прибре. Па кога тя не са? Мачето жени. Не мога с това. Са в болнично заведение, 3 медика сме на смяна. Има сигнал, те че пак си помислее, момчето ще дойде с тебе. Връщам си други цивилни. Какво ми идеш тук те и насочваш той нещо? Ще ми идеш тук, ще ми прекъсват. Пръстанете ми прекъсват. Цигарите ще виеват. Айде. Колега, ай на сигнал. Айде. То ми остана една дръпка, ма какво да правя? Не ме интересува. Дай кой? Не са с колежка. Здравейте, аз съм Едзио Морети, приятно ми е. Италянец съм дошъл. Габриела Иванова. Да, много ми е приятно. Имате много красиво имете, както очите ви. Знаете ли тази работа? Дойдох тук преди една седмица, много красив град имате. Така, господин ще хваля до тук само да спрете, защото с колегата ни тук пак. Ако искате да се размине по една визичица, ако ви трябва... Май ти излезе работа, колега. Да, излезе работа, айде. Излезе ми работа, май. Бе, пес. Чакай малко. Колега. Ма така кажи. Не, чакай, няма. И пак е замислен. Не съм замислен. Просто търся как да седна. Да ти подскажа ли? Не, така. Молете се, ставай. О, не, абсурд. Не, отказвам се, това не е...
И в момента я кара да се съблече, докато я гледа. А ти какво правиш? Гледаш футбол, а? Аз гледам системите тук в другата стая. Какво? Майко, ай, почва се. Почва се, само ти кажа, още един път се издърви на някой или почне да се правиш неинтересен, ще чистиш, обещавам ти го. Защото ми е писнал от хора като тебе, радиш, направо ми е писнал вече. Верно ли? Най-почвам слушал днеска деня си. Прибрал съм се от работа преди малко, айде. Прибрал се от работа? Да ме деш войната. Остави си дрехите и там на той. Ще те удари тока. Тей, аз ще отида да ближа, чули? Сега се връщам. Чуваш ли ма? Служа? Тука ли си? Долу. Чакай, не съби. Имаме ли го? Имаме го. Добре. Много бойна от аз, бе. Само ме превържи. О, майко. Тя видя, че ни се получи с мене и вика с тебе да пробва. Не са ли получи с тебе? Мали. Как се заби? Не можа да вземи за даже не си направи труда да вземи за лея. Колега. Запознайте се с колегата. Здравейте! Приятно ми е Дебора Мюнес. Дебора Мюнес, приятно ми е Дебора. Аз съм Едзио Морети. Едзио Морети, хубаво име. Едзио Морети, благодаря ви и вашето е много хубаво. Като очите ви. Мерси. Ама колегата да не си помисли нещо сега. Не, бе, ти пък глупости. Не, той да е такъв. Знаеш, вместо да се ревну... Колега, вместо да се ревнуваме, може да се редуваме. Сега да така че... Че направо тогава не знам какво ще правя. Аз му трябва да вземам нов мозък. Еми, снимай ми! Какво чакаш? Трябва да си наясно много жестоко с мозъка ми. Наясно съм. Ма то няма безплатен обяд, нали знаеш? Еленово! Майко! Да, как блъснахме човека. Малче. То с какво прави там? Чисти, то е обществено полезен. Има ли тук такова? Има, да. Какво правиш, бе? Митеш ли? Мита, бате. Я помити там отпред пред банката, че нещо са отцапали. Абе, бега, бе! Господине, отгоре ли паднахте, бе? Да, с хеликоптера паднах. Трябва да махнете маската, защото сте на болница, господин. Парашута не се отвори. Трябва да си махнете маската, на болница сте. Ето го, аз съм на болница. Еми на болница, ние къс сме тука. Ще бъдеш. Ема ние къс сме тука е болница. Да. Не мога да го прибереш от заре, бе, не се ли научи? Нашия ми стълба разстрелян. Какво? Само? Да. Тебе не мога да изправиме до края на живота ти, бе, приятел. Лоша моралата. Инвалидна количка, ми лоша. Фактура колко ще пишете? А ти си фактурата, ти няма от операцията. Как ще няма хода, бе? Аз съм прав корал, гледай какво става. Ето и она ми работа прави, кораба па не става вече. Екстра. Не знаеш, ако става всичко е наред, ако не става... Хайде ги набием.
Ами аз понеже си чакам моя съпруг да дойде някой ден в този град и понякога изперквам, като не го виждам дълго време. А ти заради това ли имаш един аборт, едно дете? Да. Разбирам. Давай, ходи. Какво става, Ходи, бе, ходи. Какво? Какво става, бе, Вики? Нищо. Колежки, айде, чао от нас. Айде, чао. Еми, като мърдаш ги, ми кава като мърда я. Ама... А ти викам не ти не, бе! Давай! Ай, тук пред вас. А това какво е? Не! Няма. За кой се редува и как мога да се редува? Как мога да се редуваме, не знам. Не си заслужава много, не си. Чай ще дам 25 на тебе да си имаш. Мерси. Мисля да не купуваш, няма смисъл. Няма. Майко! Тихо, имам сведение от Даная, каза да направите обер, защото не има полицейна смяна. Я дай да направим обери, че получавам сведения, че съм аутист и че няма обери на смяна. Полицайна смяна! Thanks for taking the time to watch this video.